Океј, здраво на сите. Значи, ова ни е еден обид да се собереме луѓе од Балканот што сме тука на OHBM во Ванкувер и да се обидеме да се разбереме на нашите јазици. Калина, од каде си, на што работиш? Аз съм от България и съм в Ванкувер от 15 години. Моята област е науката на мозъчните процеси. И аз работя с fMRI и с поведенчески експерименти. Най-много се интересувам от мисловни процеси, които са спонтанни, не които са специално така контролирани, но по-спонтанните процеси. Hvala ti. Bratislav? Ja sam iz Beograda poreklom, živim u Montrealu i proučavam moždane mreže. Hvala ti. Branislav? Ja sam iz Tuzle, Bosne i Srbije. Radim u Groningenu, Univerzitetu u Groningenu i istražujem povezanost mozga, kako mogu to da promeni sa stimulacijama i specijalno vezano za halucinacije. Ja sam Ana, iz Zagreba sam, iz Hrvatske originalno. Živjela sam u Montrealu, u Švicarskoj, sad sam u Bostonu и бавим се феталним развоем мозга. Аз казвам Богдан, от България съм също и работя в Лозана, Швейцария, с две шапки на главата. От една страна се занимавам аз с типа наука, с който и вие се занимавате, от друга страна съм лекар, невролог. Отлично. Малку зборува за OHBM. Доаѓате ли често на конференцијава? Дали е ова вообичајна конференција за сите? Може и да си правиме муабет по-спонтано, значи не мора поред, така што... За мене jeste, ова ми е девета конференција HBM-а uzastopno. Ти от дете идваш. Другите? Од кога си ти? Аз па и повече сигурно. Идвам всеки 2 години, иначе ако е всяка година, много алкохол. Чекай, бил си прошле година? Да, ама защото бях в организационни видео, трябваше, беше задължително, до година ще пропусна. Ja dolazim skoro svake godine, ali ne baš svake od 2007. 2008. Ali nije mi samo da naučim više nego da. Ovo mi je neka vrsta druge konferencije. A dobro, u tom slučaju ja sam beba, ovo mi je druga godina. Beba. Аз започнах някъде 99-та година да посещавам и всяка година ходих, защото на най-хубавите места конференцията ги държаха, така че нямаше как човек да не се изкуши да отиде. Обаче после спрях да ходя за 5 години, не ходих на... Това ми е първата от 5 години, защото имах деца и не можех да пътувам след това. Така че това ми е първата конференция от последните 6 години практически. Но и по принцип планирам да ходя редовно. И што ќе кажеш за OHBM во Ванкувер? Како е кога си домаќин? Страхотно! От една страна страхотно, не трябва да самолети да хващаш. От друга страна, децата ми трябва да ходят на училище сутрин. OHBM, те започнаха в 7:30 сутринта преди години, като първо започна да ходят. Сега се преместили на 8 часа, което е по-човешко, обаче доста е по-рано. Така че в момента първите сесии не могат да ги хванат. Това е проблема, като Кога кај тебе дома животот не престанува, се си продолжува, а треба точно на конференција да се... Животот продължава, конференцията също. За другите, што ќе кажете за Ванкувер? Впечатоци, како ви се допаѓа? Ja sam fascinirana, znači, inače ja sam doktor i znanstvenik i uvijek sam mislila da sve ove utjecaj neuroznanosti na društvo, psihologija, spontani, fMRI, uvijek sam bila skeptična prema tome. I sad gledam ove godine sve više ulaze te stvari u naše društvo, key lectures, znači tek sad shvaćam koncept koliko će se društvo promijeniti zbog te neuroznanosti. I OHBM je jedna od key points, znači ljudi koji su uključeni, to mijenjaju društvo. Ja prije par godina sam mislila to je SR, danas više ne.
Богдан е импресиониран. Аз съм импресиониран от импресионирането на Ана. Не, просто според мен това е целият продукт, като е на хубаво място, което каза Калина, като е организирано добре, това се прави много професионално, трябва да си признаем. И има добър микс от самокритични неща, и като тази лекция, която чухме преди малко, някакви по-инновативни неща, които не си ги чувал и пък си ги чувал, но искаш да разбереш нещо повече. Това е доста демократично. Няма дистанция между голутата, идолите и ние. Бранислав? Ja nemam tako dugu priču. Meni je ovdje dobro. U svakom slučaju je dobro što ima dosta, sad trenutno, pošto mi je to jako interesantno, o bijeloj materiji. White matter tracks, različite kao mielin i tako dalje, tako da to je dobro. Inače, meni je uvijek dobro na kanadskim konferencijama. I za kraj Bratislav. Svaka čast organizatorima koji su napravili super konferenciju, uživam svaki dan i Vancouver je prelep grad i ja preporučujem suši. Treba si nešto pitati poslije fešte. Може пак, ако сакате, може уште еднаш. Во секој случај, јас мислам дека ова е одличен успех, си се разбравме без проблем и продолжуваме со активности на OHBM на Балканот.